нашия Бог, всякога, сега и винаги во веки веков. Ученици Твои, Господи, восстанани свои. Отличали си от страдателските му дела и от всичките му ангелското му служение, от всичката му гордост. Отричам се. Отрекохте ли се от страната? Отрекох се. Благословен е Бог, който просвещава и освещава всеки човек, идващ на света, сега и винаги, и во веки веков. Кръщава се Божията пламен в Отца Амин. и Сина Амин. и Светия Дух. Амин. О Христа, Христе, сте си.